Здравейте, приятели, и добре дошли на моя канал Хоби овощарство с Цветан Цветков. Искам да направя едно кратко видео във връзка с запитвания в коментарите на моите клипове. Какво да правим с дръвчета, които сме засадили есента или на пролет и като са прерязани, пъпки не избиват горе, където трябва, а избиват някъде долу. И ето го варианта. Какво трябва да се направи в такъв случай? Това е една слива чачанска най-боля, която направи точно това. Бях я отрезал горе-долу на 1 метър височина и започна да избива пъпки отдолу. Аз оставих да направи филищче. Филищчето беше някъде около 10 сантиметра. Избрах си него, уроних останалите 2-3, които имаше, и прерязах дръвчето отгоре. И ето какво се получава. В момента е около 40 сантиметра високо. Това е същото като миналата година, както тази слива е била шладисана на диво и за една вегетация беше порасъл цяла фиданка. Сега повтаряме това нещо, но повтаряме с нейна си пъпка, защото повтаряме с нейната си пъпка и до края на вегетацията ще получим пак една фиданка, която до година вече може да отрежеме където искаме и да формираме корона. Та ето, така се прави. Когато на някоя фиданка горните пъпки не се пробудят. Това значи, че корените са слаби и нямат сила да качат соковете догоре, за да избият горните пъпки, и затова даже някой път съвсем ме тук избива. Но няма значение. Важно да е над присадката. Под присадката ли е, значи е диво. Над присадката ли е, значи е питомно и може да оставите. Прелезвате и за една година тъкмо ще се вкорени идеално. И, както казахме, другата пролет си я реже на 80 см до 1 метър и тя вече ще си пусне клонки от горните пъпки. Така, тук искам да използвам също случая, че до тази фиданка имам нещо интересно да ви покажа. Ето, тук имаше една голяма слива, която започна да съхне и решихме да я отрежеме. И тук получихме издънки. И понеже издънките ми се видяха, че са с листата на сливата, а не остри като на джанка, реших да оставя една издънка, всичко друго почистих и за една година ето какво получих. Цяло дърво. Как? Значи, тази фиданка миналата година беше като това нещо. Изчаках да стане около метър и я прерязах. Тя започна да се разклонява, оставих тези 4 клона, всичко почистих надолу и ето за една година получихме дръвче, което тази година ето е напуснало, ще зареди и до година може да почне да плододава. Защото кореновата система е много силна и може за една година да формирате цяло дърво. Ако я бях оставил фиданката без да я прекъсна, тя щеше да стане грамадна, 2-3 метра сигурно. Така се прави. Изчаквате да стане около метър и я прещипвате на средата. Ето личи къде е прещипана. Тя пуска второстепенни клонки. Избирате си 3 или 4 и за една година, за една вегетация, ето получавате цяло дърво. Спестявате цяла година, защото в една година правите 2 операции.
Само заради това, че е много силен корена. А тук обратно. Тук забавяме с 1 година, защото корена е слаб и не са могли да се развият горните пъпки. Пуснало отдолу и така фактически губим 1 година, защото насъдили сме фиданка и чакаме пак фиданка, но пък поне ще знаем, че корена е усилен и вече може да храни и горните пъпки и да си се направи една прилична корона. Това е от мен. Хубав ден на всички!